Здравейте! Днешният урок е посветен на доклад за пустините. Ще започнем с Сахара. Ще прочетем този текст и от него ще извадим няколко факта, които да включим в нашия доклад. Доклад беше писмено или устно изложение на факти по дадена тема. Нашата голяма тема, всеки доклад има една голяма или главна тема, нарича се още предмет. Нашата главна тема е пустини, а подтемата конкретно е Сахара. Нека да прочетем текста заедно. Условията на живот в пустинята са враждебни поради малкото валежи от дъжд или сняг, които падат там. Най-голямата и гореща пустиня в света е пустинята Сахара. Най-голямата и най-студена пустиня в света е Антарктида. Сахара се простира през целия континент Африка от Атлантическия океан до Червено море. Състояща се предимно от огромни пясъчни морета, наречени ерги, тази пустиня се движи мистериозно през цялото време, сякаш е жива. Климатът е суров. През горещите месеци температурите през деня скачат до над 50 градуса. Ако под земята тече вода, близо до повърхността се образуват зелени плодородни места, наречени оазиси. Хората могат да живеят близо до оазис. По бреговете на река Нил, която минава през Сахара, древната египетска цивилизация е процъфтявала някога. Тъй като водата е оскъдна, само около 70 животински вида се срещат в Сахара. Тези същества могат да оцелеят дълго време без вода. Избягвайки ужасната жега през деня, усойници, гущери, пясъчни лисици и песчанки остават на ергите в дупките си. Те си набавят вода от храната, която намират през нощта. Бели газели и антилопи също бродят по дюните. Удивително е, че камилите, които осигуряват превоза в Сахара, могат да издържат почти седмица без вода. Ето една снимка от Сахара с един оазис. И ето част от карта. Тя заема голяма част от Северна Африка. Виждате, че се простира на запад от Атлантическия океан, чак до Червено море. А отгоре е Средиземно море и Европа не се вижда на картата. Така, с вас написахме този план. Само ще припомня, че всеки доклад се състои от един или много абзаци и всеки абзаца е част от текст, състоящ се от няколко изречения, свързани по смисъл върху една тема. Значи всеки абзац е посветен на една тема. В случая при нас първо римско, записваме ключови думи за тематичното изречение. Пустини. Това е предмета на доклада ни, главната тема. Сахара, конкретната тема за точно този първи абзац и една описваща дума Сахара. Тя беше гореща пустиня. Следва първо, второ, трето арабско. Изреждаме факти. Вие може да изберете други факти. Ние тук подчертахме тези три. Вие може да ги смените или да добавите към тях четвърта, пета точка и да имате по-дълъг и информативен абзац. И накрая, освен ключовите думи, виждате спойка, пише отдолу. Спойка е последното изречение във вашият абзац. Какво е характерното за него? Че повтаря ключови думи от първото ви изречение. Тоест, на този първи абзац, ако първото изречение е нещо от вида сред пустините в света, Сахара е най-голямата и гореща пустиня, то последното изречение би могло да бъде: въпреки горещият климат в Сахара, животът е възможен. Нещо, което ще повтори думи от първото изречение и ще потвърди, ще обобщи и завърши това, което вече сме казали.
Значи, с тематичното изречение въвеждаме читателя за това, което следва да се говори. След като той го прочете, разбира, че ще става дума за Сахара и вече очаква подробности за нея и ние му ги даваме в следващите изречения. Изреждаме факти, които са интересни и важни за нас за Сахара. И накрая завършваме всичко това с едно обобщаващо изречение за пустинята Сахара. Напишете този първи абзац като домашно, а следващия път ще имаме друг текст за пустинята Гоби и ще напишем второ римско от нашия план, съответно за вторият ни абзац. Постъпково ще напишем един доклад за пустините от няколко абзаца. Приятно писане!